Гърция. Да видим как се пътува на ток. Роки ще ни приспи всички. То да му качим на колелата направо. Пътуваме с апа на Travel by Electric и сега не е нужно да говорим гръцки, за да можем да се регистрираме в гръцките мрежи. Какво е различното в апликацията на Travel by Electric ли? Ами това, че с една регистрация ползваш функционалностите на всички наши партньорски зарядни мрежи, без да се налага да се регистрираш отделно в платформите им. А какво ще кажете да спим в центъра на Сол? Някъде близо до някакви скриди октоподи. Задължително да приемат кучета, с паркинга ще се оправим. Ела бе, зло, покажи се тук на Виктор за пореден път. Значи сега следващата стъпка е да видим, като пристигнем там, се огледаме какви станции има около нас и да метнем някъде колата да се зарежда. Минали покрай кулата, отиваме да сипеме ток. Тази станция какво представлява са? Или не сме били тук? Ами тя трябва да е на бензиностанция и да е най-бързата в Тесалоники. Затова отиваме на нея да видим колко добре работи, как работи. Да мога да казваме на хората дали да идват или да не идват. Все пак, нали, от понеделник сме на режим? Много е важно да не сме на режим от днес. Щастливи сме ежедневно да опровергаваме клишето и доказваме всеки ден, че електромобилът не е само градска кола. Пеньо Пенев е казал, че човекът е човек, когато е на път. Това е и философията на Travel by Electric. Едно различно, по-бавно съществуване в забързаното ни ежедневие, което ни води на нови места, открива нови приключения и винаги търси нови хоризонти. Благодарим ви, че споделихме тези минути заедно и се надяваме, че отново сме успяли да докажем, че с Travel by Electric е лесно.